Здравейте, приятели и почитатели на най-добрия пиано бар в Велико Търново, клуб Play Piano Live. Аз съм Яница Русева. Представям ви един кратък обзор на изминалия сезон, който беше много успешен. Тези от вас, които бяха с нас, видяха сами. Страхотни артисти, приятни емоции, професионално обслужване, качествени напитки, всичко на високо ниво. Клубът отвори врати като пиано бар на 6 ноември с грандиозно парти. Гостуваха групи от София и Добрич, Higher Vibes и Trio Start. Последваха голямото есенно събитие. Невероятния глас Орлин Горанов с публика от над 250 души. Специални благодарности. Наситени с огромен заряд партита. Руски вечери с Иван и Милен и професор Лилия Наумова. Бега и световна поп и рок музика с Боби и Гери, група Веси, Duo TNT. На 18 декември предколедно гостува българският Синатра. Васил Петров, вечер с много стил, джаз и класа. Новогодишното парти с Яница Русева лайв. Посрещнахме новата 2016 година с веселие, шампанско и хубава музика с над 150 госта. Наши гости-изпълнители бяха и Стефан Николов от Гласа на България, Дани Меджик. Насладихме се и на латиноритми с група Линарес. На 12 март специален гост беше дамата, която изпя вечните хитове «Ах, морето» и «Бургаски вечери» и още много от нейните големи хитове – Тони Димитрова. Препълнен бар, топлота, красиви думи и музика. Така бих описала нейното участие. Благодарим ти, Тони Димитрова. Васил Чергов от Гласа на България е едно емблематично име в историята на Клуб Плей. Неговите вечери препълваха и ще препълват и през новия сезон бара. Уникален кадифен глас и харизма. Разбира се, неизменна част от музикалния календар на Клуб Плей бяха Яница Русева лайв, Симеон Симеонов китара, Светлин Георгиев пиано и аз, Яница Русева, вокал. Гостуваха ни трио Тик-так, трио Алегро, китариста Игнасио, трио Абсент. Забележително участие направиха и диджей Джубар и Майк Сакс. Заедно изпълниха едни от най-големите хитове на 80-те и 90-те години. Както знаете, диджей Джубар е резидент диджей при нас и прави вечерите ни много денс и динамични. Пиано бар Плей е отворен по всяко време и за частни партита. Такова беше Бърде Блек Парти на Близнаците със специалното участие на диджей Пап. Различно, динамично, цветно, с атрактивната Биляна, която танцува пол денс. Сезонът завърши с уникално парти в края на юли с Яница Русева лайв. Събрахме се много приятели на клуба с много настроение и малко носталгия. Благодаря на всички, които са част от този грандиозен проект. Гости, изпълнители, персонал. Отваряме врати отново на 2 септември, заредени с много енергия, свежи идеи, нови проекти и още по-добри изпълнители. Безброй изненади за нашите клиенти. Знаете, всяка сряда, петък, събота от 10 часа. Следете Facebook страницата и сайта на Клуб Плей, liveclubplay.com за винаги актуална информация.